Ти черешка ли е там? Каква черешка, Том? Това е малинка, бе. Иначе постановката е правилна. Спокойно, дише. Почувай в трябва. Айде, Нора, по средата си. Няма, да, давай. Чакай, давам аз. Ти си най-големия колорит тук, бе, момиче. Давай, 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 не се отчаяй. Давай, кръка надолу. Айде, черешка! Чакай, че се изморих. Давай, давай. Почини, изпуши една цигара, продължавай после. Набивай. Товарния влак. Здравей, здравей, инструкции. Айде, малко остана. Тръсни малко ръце. Отгоре се виждат по-хубаво. Тръсни Колко по-нагоре, малко е толкова шкарата. по-добре. Само погледни и ще видиш колко си близо. Погледни нагоре и ще видиш колко си близо. Натискай. Айде, айде. Надолу натискай. Знам, че се иска да се пуснеш, ама няма, не дей. Давай, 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 давай. Малко, 2 метра. Не, да не излиза бримката, тя трябваше да се направи бримка хубава като хората. Излиза и крака. Давай. С крака се изласкай. Почини си малко. Че почини малко, тръсни ръцете, както ти казват. И пробвай надолу да натискаш с крака. Чакай, аз ще кажа. Чакай. Пробвай само. Натискай надолу. Ще се изключва тук и... Добре, готова? Старт. Здравей, искаш да сме приятели? Това от зрението ли е? Половин метър, едно набиране, давай. Едно набиране, ще го стигнеш, бе. Аз ще залепна. Докато тръгна. Да тръгнеш. Давай. Натискай с крака. Крака и всичко. Не с ръцете, няма да дърпаш с ръцете. Нагоре нали дърпам? Натискай. Така, това е път. Тялото крака го движи. Не ръцете да дърпат. Държиш ли вече? Държа. Пускай. По-добре беше отзасване. Чакай, че те обърнах обратно. Виж колко си хубаво обратно. Камерата обърна, без да искам. Успя, бе, момиче, давай. Тъкмо сега той докато катери, ти ще си починиш малко. Той Здравко ще се качи за секунди. Ти почивай, през това време дишай дълбоко и бягай надолу. Всички ли избраха първо тук на мен? Ива, ще карат ли колело те? Те карат ли вече? На здраве. Чакай само... Биричка. Не лъжи. Здравейте! Охо! Не трябваше гума. Не ти ли трябваше? Слава Богу. Нека. Сега филмирайте го това нещо, го и показвайте на децата си. Техника. За кому за крака, бе, човек? Той забравя. Не, то му излезе просто. От граферите. Теле. Ма чай, коя пещера или она горе? Ето тук пещерата. После ми се обадете. На пещерата ли това? Трябва влезете максимално вътре да вижте. Верно не му трябва да само хвата. Верно не му трябва само хват. Айде, гос! Давай. Нори, това момче ти уми очите днеска. Умите очите викам на тази дистанция. Давай. Добре сте, тук сте добре. Това е пещерняк, човек. Ти можеш направо на ръце, защото се занимаваш с закачане. Той даже изброя не му трябваше на той човек. Айде.